Какво е бъдещето на район Люлин? Ще разберем от кандидат кмета на ВМРО, Надежда Дойчева. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер и добре заварили. Сте много популярна в социалните мрежи. Чак популярна. Защо? Съдействам на много хора и именно показвам много в този контекст. Къде. Защо влязохте в тази битка? Те ще ви подкрепят ли тези хора, на които съдействате? Ами влязох първо, защото виждам реалността каква е. И то не е само за Люлин. Цяла София е така. Дали ще е за инфраструктура, дали ще е за видеоконтрол и видеонаблюдение, вандализми и престъпления, просто в цяла София е... Защо ви търсят хората? За какво им съдействате? Как им помагате? Най-често търсим свидетели за бягства от ПТП или такива, които не са могли тогава да дадат показания пред полицията и съответно да се изясни случая. Другите са измамниците, нали, които прекалено много хора мамят. Добре, къде са контролните органи, така че хората вас да търсят? Няма ги. Казвам ви го, от 3 години се сблъсквам с повечето институции като контролни органи и ги няма. Наистина ги няма. Те ми вдигат самите рамене. Измамник, който ми се обажда, заплашва, преследва. Заплашвани сте през тези години, с които се занимават именно да, с той помощ хора, които са по някакъв начин пострадали. Дълго да го обясних. Да. Постоянно ми пишат и ме заплашват или ми пожелават да умра и каквото и да е там техните си репертуари, които владеят. Но мен не ме притеснява това нещо, тъй като аз знам, че съм помогнала. Аз знам, че съм предпазила поне дори 10 човека да са. Знам, че това, което е трябвало, аз съм го постигнала. Добре, как ще се подобри организацията, ако, да речем, станете кмет на района? Какво трябва да се промени, за да заработят институциите, а не, както ми казахте, аз ги търся, те ми вдигат рамене? Самите институции нямат кристални кълба при себе си, нали, да гадаят къде какво се случва. Все още сме много далеч от този филм, нали, с предвидените престъпления и това, което ще предстои. Но комуникацията, взаимната комуникация между районна община и живущи в района, тотално липсва. В Люлин специално ви го казвам, че тотално липсва. Много от хората не знаят за програми като Зелена София за облагородяване на междублоковите пространства, че може всеки блок вход да кандидатства, има критерии, по които трябва да се случи това и документи и да стане факт, просто защото не са осведомени. Може ли да попитам кой чете в общината на таблото обявленията? Кой влиза в сайта на общината? Освен ако не трябва някой контакт за главен архитект или нещо, което на момента трябва да се случи или имейл да се изпрати. Никой. И няма диалог с хората. Няма диалог. Те не знаят за възможности, които може те да използват. Те не знаят как да подават сигнали за неправилно паркирали в тревни площи, нали, които са в момента, виждат нарушението, не знаят какво трябва да се случи. По-лесно е да се публикува. Но най-лесното е, когато в общината или в съответната институция контролна, като СДВР, постъпи такъв сигнал. Защото такива водачи, които паркират нерегламентирано в зелени площи, подлежат на два вида санкции. Едните са по закона за движение по пътищата, другия е съответно, нали, по наредбата, която е на общината за зелените площи, за неправилно паркиране. Люлин е град в града. Винаги. Парите са малко, обаче. Много малко. Как да се случат тези промени, за които говорите вие и институции да говорят и да има диалог с гражданите и гражданите да бъдат осведомени? Как да се случи? Най-лесният вариант е да се изиска от столична община, точно чрез общинските съветници и кмета. Да чукаш на вратата на кмета. Ако трябваше, спиш пред вратата на кмета на столична община. Да си искаш по-голям бюджет за района, а не само да дигаш рамене и толкова са парите. Какъв е бюджета сега на района? Доколкото знам по последни данни, 4 милиона и половина на година. Приходите са само от разрешителните за строеж и за продажба на имотите в квартала. Колко? 4 пъти повече на година. Обаче няма как да се използват тези средства. Да, защото те отиват в столична община. Те не идват в Люлин после по предназначение за това, което са постъпили. Има ли борбата за тази децентрализация, я чуваме от години, тя не се получава? Обаче има един момент, че ако наистина ни ядосат люлинчани, ще се отделим като Люлин. Чак така ли? Не ми да, то като не ти оставя в един момент избор самата система. Какво искате да се промени? Какво трябва да се случи в Люлин, за да не се отделите?
трябва да се случи, пак казвам, да се обърне внимание, тъй като в момента тези всичките приходи, които изборихме, които идват в Столична община от района на Люлин, в момента се насочват към други квартали, които нямат канализации, нямат инфраструктура, Люлиня има и не го поддържат. Едно нещо, което не се поддържа, сами всички знаем какво се случва с него. Руши се, амортизира се. Какво ще ги правите тези пари? Какво трябва да се промени? Инфраструктура, тротуари, междублокови пространства, детски градини, какво, какво? Училища, всичко, което е нужно на квартала, за да са окей жителите с него. Вътре самите, те да се чувстват. Значи Люлин е с едно от най-младото население в София. Колко детски градини липсват, например, на района? В колко момента ясли твърдят, че се справиха с недостига. Така ли последната е? Се строи. Надявам се, ще видим на следващото класиране в ИСОДОС, което е за новата учебна година. Защото до сега, нали, тъй като имаше и на Филиповци нова детска градина направиха, тя е също към район Люлин, тази, която аз самата съм била в нея, зад общината в Люлин 3, сега пак си става детска градина 35 години по-късно. Което мен само може да ме радва, нали? Значи защото нещо е направено за тези години. Аз не казвам, никой не казва, че не е направено, но можеше да е поне по две на това, което се твърди, нали? И се показва в последните 5 месеца. Добре, училища, детски градини, друго какво има спорта, ли? Спорта трябва да се наблегне на спорта, на открито. Извън съдебните, извинявайте, извън учебните, извън учебните. Извън физкултурните салони. Извън децата, трябва да не ходят по други райони. Говорите да търсят за масовия спорт. Да, масовия спорт. Това, да има стрит фитнес и абсолютно, за това ли говорите? Липсват баскетболни игрища, на които децата да могат, нали, освен че спортуват в училище, освен че са се записали в клуб, да могат съвсем спокойно, когато пожелаят, да правят и това. Дали ще е събота, неделя. Тренировките, знаете, че са през седмицата. Баскетболни, футболни игрища, стрит фитнес и това липсва. Не е развит масовия спорт. Също не е развито и за тези, които са градинките за домашни любимци да се разхождат. Само една е. Хората се сърдат, че по детските площадки има домашни любимци, което наистина не има мястото там. А то има ли достатъчно детски площадки? Нямам представа за района, наистина. Не. Някои са само с настилка, други са още с старите люлки и парзалки, които в момента се изрязват. Има направени няколко нови, нали, които имаше публикации за тях в социалните мрежи. И държа да отбележа, че ние одобряваме тези публикации. Не ги считаме по никакъв начин, че нарушават някакви стандарти на общността или е някакъв вид агитация. Напротив, точно това е осведомяването към хората да знаят, че нещо се случва в района. Не е само, нали? Презастрояване има ли в Люлин има много? Има, особено в Люлин център. Участъка, който между двете метростанции, е нещо страшно. Буквално ви казвам, трамвая минава на 10 см от стената на блока. Но това не е допустимо, доколкото ми е известно. Ами не, напротив, излизат главни архитекти от районна община, излизат от НАК и казват, в рамките на разумното е. Може. Окей сме, да. Аз лично спрях такъв строеж. С публикация в Люлин център, точно беше, буквално ви го казвам, на 38 см от самата траверсова релса, която е на трамвая. 38 см? Да, това е, нали? Има снимки, показано е. И там господина... Това е колкото този лист, да покажем на нашите зрители. Да. Това е разстоянието между основата см на блока и релсата, където е първата минаваща на трамвая. И не знаел, че минавал там трамвай, защото не го е виждала. Точно тогава беше тунела на Люлин ремонта. Няма как да видиш трамвай, той като е спрян. А престъпността, госпожо Дойчева? Ми нека да кажем, че в рамките на... Защото казвате, търсят ме хората заради ПТП-та, заради престъпност, заради измамници. Да, на високо ниво е. На високо ниво е, казвам ви го. Има ли достатъчно патрулки, не, например? Не, казвам ви го категорично. Никой не вижда присъствието на патрулите, особено в район Люлин. През нощта може да седат на двата изхода, които са, нали, горе при околовръстното и долу може би евентуално на Орион, нали. Това е което се съобщава и то седат с камери за скорост. Те не седат да следят за нарушения. Има ли достатъчно видеонаблюдение? Не, категорично няма. Категорично ви го казвам, че няма. Ние питат ме, нали, как успявам, как всичко, откъде показвам. Не е с дронове, иска ми се, нали, но е. Хората ми изпращат. Те знаят, че когато аз публикувам нещо, то е проверено и е така, то не е, нали. За какво последно ви потърсиха? За двама измамници. Единият е такъв, който вкарах в затвора лично и е възстановил дейността си. С какво е измамил въпросния човек или хора? С голяма сума пари.
представя се за кредитен консултант, той се представя за пилот, за състезател, за адвокат. Кой каквото има нужда, той е на среща. Измамва възрастни хора. Не само възрастни, млади хора му се доверяват наистина. Повярвайте ми, има много добри и много доверчиви хора. Аз не можех да повярвам първия път, когато се сблъсках с този момент, да общувам с тях. И ума ми не побираше как наистина са се доверили, примерно да... За каква сума пари става въпрос? В момента е за 5000 лева. Има за такива, които са по 300, по 500 в миналото, 800, 1200. Зависи, нали? Това е схема. Схема е, да, представя се за жертва, че е пострадал, че е му нужна за операция, детето му няма какво да ядеш, си съди бившата жена, няма пари. Нали, това са обичайните, иначе този, който ме потърсиха специално в банка, се разви действието. И става въпрос за човек, който трябваше да изгради дренажи, алеи, ограда на дворно място около 1 декар. Около къща масивна и е взел над 36 000 лева от собствениците като аванс. Цялата сума по договор е 72 000 лева. Отиваш в институцията да подадеш по каналния ред, че си жертва на измама, да не са декларирани тези пари от него. Няма извършена услугата и те ти казват, ще събираме материали. Не случайно ви задавам тези въпроси на финала на нашия разговор. Да. Сме. Как ще спечелите доверието на хората, които живеят в района? Аз съм го спечелила с това, че винаги съм казвала това как изглеждат наистина нещата. Аз съм доказала и не мисля, че трябва по някакъв начин да продължавам да се доказвам какво мога. Въпросът е кога ще имам възможността. Като обикновен човек ви обясних какво правя, нали? И че има резултати, хората си получават. Но вие сте в едно състезание, в една надпревара. А ако имам юрисдикцията да е още повече, мисля, че тези хора няма да виреят в Люлин, които изброихме до сега. Тук говорим и за превенция обаче. Трябва да има превенция. Да. Там споменахме, че трябва обучение извън учебни дейности. Превенцията идва от децата. Тя да не са идва информирани. Те не са. Едно време имахме часовете на клас, ако си спомняте как се пресича топката. Той сега май го има това нещо. Сигурно сте. Добре, благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Надежда Дойчева пред деня тунер. Разделяме се за кратко. От нас за тази вечер очаквайте ни утре точно в 19:20, а сега останете с програмата на телевизия България онер.